България е част от програмата Един пояс, един път. Сега е време идеите да бъдат подновени и да има още повече проекти и инвестиции в двустранен план. Аз разбрах, Китай е много заинтересован от българското кисело мляко, което е уникален продукт, от българския метод, селскостопанската продукция, защото България се запази като една от най-чистите природи в света и всичко, което ние произвеждаме, трябва да бъде на трапезата на хората. Това е, за съжаление, голямото предизвикателство в 21 век. Вижте колко в момента света стана труден, колко много конфликти, колко много войни и сякаш хората тръгнаха да се въоръжават повече, отколкото да мислят за бъдещето на поколенията, които идват след нас.